So, най-накрая всичко било смесено в това казанче за претопяване и се появили вече учените на сцената. Те гледали езика, изучавали го и се чудили как могат да направят правила, така че в крайна сметка да не е толкова трудно да се учи английски, защото вече трябва да се учи този език, наречен английски. Само да кажа, че първописът е бил труден за англичаните, нали? Те са искали да ги научат да пишат лесно. Езика, да. И не са могли. Защото, в крайна сметка, това е нещо важно. Те са успели да опростят граматическите правила, успели се да опростят всички форми в граматиката, така че да няма падежи. Това е много важно. Защото български език, примерно, има някакви останки от падежи, има една не толкова добре регламентирана граматика и е труден за учене от чужденци, дори от българите понякога, в граматическата си част. А също така и немските езици, ние знаем, имат падежи, руски език има падежи, като славянски език. Тоест граматиката на тези езици, които са по-стари, е доста по-сложна. Но английски е бил простен граматически. Но се оказало, че е невъзможно да се опрости в тази част, която е свързана с лексиката и в фонетичната си част. Тоест това, което често се казва по-простичко, че едно пишем, друго говорим, е напълно факт за английски език. Там наистина това, което се пише, е много рядко отговаря на това, което се казва и произнася. Така че всъщност те са систематизирали едни фонетични правила, които обаче не са изчерпателни. Винаги има изключения. И